Всичко точно ли? Да. Абсолютно. Добре, първите два въпроса са от мен. Значи първият ми въпрос е, искам да питам, ние ли сме първия студентски съвет, който ви е поканил така на частно партия? Съответно с други университети дали сте работили? Да, вие сте първите студенти, с които отиваме да се забавляваме. Канели са ни училища, ходиме в училища, за да само да се срещаме с учениците и да им разказваме някакви неща. Аз съм ходил при петокласници, седмокласници и 11-ти клас в различни, но с студенти още не. Предполагам в София училищата? Не само. С театър обикаляме и се срещаме и с ученици. Да, и при мен е така. За първи път студентски съвет ме кани и студенти. Канени са Министерския съвет, но това няма нищо общо с студентски. Също така Киро играе в куклени представления, Вълк, всяка неделя сутрин за деца, но това е съвсем отделно. Добре, и втория ми въпрос е, девизът на студентски съвет към Медицинския университет Варна е "Играй играта до край". Какъв е вашия девиз в живота? Това е за Медицинския университет и звучи малко плашещо. Играй играта до край. Да. Нашия девиз в живота... Твоя? Моя ли? Кажи си първо ти твоя. Аз нямам девиз да ви кажа. Моят девиз няма нищо общо с медицината. Не е срамно да не знаеш, срамно е да не четеш. Абсолютно. Хубав девиз. Аз нямам да ви кажа, аз ще се придържам към този на Медицинския университет Варна. Играй играта до край, харесвам. Не знам дали за лекарите е удобно. Те си знаят. Да, добре. Много интересен въпрос в живота. Захари Бахаров или Иво Андонов? Не знам какво да смисъл, как то... Като образ, като поведение. Иво Андонов е, как се казва, той е сценарий, който е на хартия и е роля в телевизионен сериал. Няма нищо общо с действителността. Публичният ви образ няма нищо. Публичният ми образ пък е абсолютно извън мой контрол. Това е нещо, което той всеки си има някаква представа за някакъв публичен образ, който аз не мога изобщо да контролирам и не се и опитвам. Господин Ефремов, при вас? Аз... Големия близнак или Кирил Ефремов? Кирил Ефремов, разбира се, в живота. Иначе големия близнак, те са страшни кретени тези хора. Както каза Захари, това е един телевизионен сериал. Ние се радваме, че успяхме да направим толкова хубав продукт, но това са просто едни измислени образи. Не, малко сериозно, нали? Щяхме да сме тук, нали? Идваме така на... Вече през нощта, дайте някакви смешки да си говорим. Слушаме. Добре, аз искам да попитам киното или театъра? Никой не ми е задал това. Киното... Виж, аз... Или може би телевизията? Киното е това, което най-много ни липсва, защото в България се снима сравнително много малко кино, да не кажа почти никакво. А пък за хубаво да не говорим. Така че, а пък театър, слава Богу, играеме през вечер. Така че липсва ни кино. Много би ми се искало да се снимат повече и по-хубави филми. Киро е съгласен с мен, няма какво да го питам. Абсолютно съм съгласен с думите на Захари. Киното е различно изкуство от театъра, както знаете. Не само на нас, въобще на българските актьори и на българските зрители липсва българското кино, защото се снима много малко. Добре, три неща, които не кажете по три неща, за които феновете не знаят за вас. Не знаят за нас, какво не знаят? Майче всичко се знае. Аз вече наруших едното, винаги се воза на първата седалка, защото ми става лошо на задната. Надявам се скоро да пристигаме. Трябва да отваряме.
Второто Другите нещо ми пие домашна ракия, ама това май го знаят всичките. Затова се досещат. Предполагам го. Чакай сега, какво не знаят за мен? Ти си мисли за третото, чакай аз да си помисля и аз. За мен е майче никой не знае, че съм... Не мога да се сета. Всичко според мен се знае. Какво не знаят за мен хората? Нямам никаква представа. Че съм много прост. Може ли да кажа третото, докато ти Да, давай. Хората не знаят, че стреля много добре с пистолет. Да, така е непознатото. Знаеш ли? Не, точно не знам. Но е много интересно. Да, Не се налага да разбираме има само. печелени състезания. Верно е това, бе, Киро. Аз това Даже го ме знам. канеха на смисъл, искаха да се подготвям за Пекин 2008, но просто няма възможност да тренирам. И там Това вече малко се стана. преувеличи според мен. Не, точно. Леко мисля, че Направиха съм ми и на ръкохватка граница. за пистолет, просто там беше по-сериозна работа вече. Аз имам един въпрос към Ще вас. си помисля и ще отговоря, ама нещо не ми идва въобще никак. Бяха ли забавни времената, в които правихте шоуто с Влади Варгала? Хубави спомени ли останаха от това време? Еми то, кое шоу, защото ние правихме няколко. Това с мутрите. Всичките шоута, които правихме с него, бяха страхотно забавни. Аз когато започнах, бях на 14-15 годишен, когато се запознах с него и той ме покани първите клипове да правим и участие. След това си направи собствено шоу. С него е страхотно да се работи, защото има страхотно чувство за хумор и просто е много талантлив в това, което прави. Така че Само приятни спомени. само приятни спомени, да. Сега ви очакват едни студенти, които са ви ваши такива почитатели. Въобще цял университет толкова е лъгнал по сериала и всъщност това беше нашата идея, нали? Да ви поканим и така да се запознаят с вас, снимат с вас, да общуват, ако искат нещо да питате. Готина идея. А те какъв празник имат? Не, просто Просто така. имаме начало на новия семестър, примерно. А сега успешно. почва семестър? Да. Вие И така се сте, правим периодично. примерно, вие в каква сфера сте се насочили, госпожице? Аз съм се насочила към здравния менеджмент. В Колегите смисъл са хирургия, медицина. така ли? Не, здравен менеджмент. Хирургия, финансово. Аз съм аз ще ги управлявам тези хора. Да, виждам, че добре ви се получават нещата. Аз съм към рехабилитация или спортна медицина главно. Имам проблем с доктора Левия от една година. Той не е завършил още момчето. добре. Той още не След 6 години да се пресвърши. Отново. Тама ще си Вие какво вече... учите? Ами аз ми предстои в момента юни месец да се дипломирам точно рехабилитация. Супер. Така че юни месец Абдуктор. Какво е абдуктор? Не абдуктор, а адуктор. Адуктор. Обеждач. Или привеждач. Това е триглавия мускул. Има тук триглав мускул до... Снимате камерата от Простако. Нали е така триглав? А ние направо отиваме на партито ли? Направо на на парчето, партията, да. да. Затова казвам, че Добре. в момента ви очакват така и развълнувани студенти. добре, вие споменахте за стрелбата. Вие в смисъл... Не мога да сета Проби, нищо, да, което от не трите знае неща. хората. Той е Задавам освободен пред мене- от спорт и защо от физическо. Задавам един въпрос, който е в контекст с тези двата. Искахте ли като малки да станете актьори или просто... Не, аз реших в 10-ти клас да стана актьор. Аз реших в 5-ти клас. И от тогава не съм мислил за нещо друго. Добре, може ли да ни кажете ролите или образите, които сте изиграли до сега? Кой е единия, който така ви е дал трамплин? Няколко са такива. Има някакви неща, които са ми случвали, които са ми дали увереност. Не знам дали са били трамплини, ама Или след по-скоро... тях съм си казал, да, значи бих могъл да се занимавам с това или пък не бих могъл и така. Ама са малко много за изреждане. Ма да кажем филма, който снимах с Явор Гърдев, който Дзифт. Да. След като го заснехме, си дадох сметка, че бих могъл да... в смисъл, мога да се справя с някакви подобни задачи и ми даде някаква увереност, че мога да се занимавам и с кино. А в театъра това започна много отдавна, когато така първите режисьори, които ми са ми гласували доверие.
и така. Има ли роли, които бихте искали да изиграете, а все още не сте имали тази възможност? Ами, няма конкретна, която да си кажа. Играят ми се хубави филми, в хубави постановки. Няма някакво заглавие, което да мисля да лягам и да ставам с него. Аз имам една такава роля, но не зная дали някой режисьор го гледа това нещо. Искам да изиграя той като от Ромео и Джулиета. Няма да може, Кире, няма да е удобно. Добре, след като сме вече на финала на един от най-успешните български сериали. Как ще сме на финала? То ще има още 70 сезона. Така да, това ще е като Дързост и красота. Значи в такъв случай ние сме в началото. Тоест по-скоро в средата на 4-ти сезон. В средата на 4-ти сезон на аз лично за мен най-успешният български сериал. Знаем, че не само в България се гледа. Искам да попитам в началото, когато ви дараха сценарите за този сериал, с какви чувства ги приехте? Ами... Какви чувства? В никакъв случай не сме мислили, че ще направим толкова силен продукт и култов, който вече е станал. Но ни харесаха характеристиките на образите. Ние сценариите ги получавахме един по един. Не знаехме какво става примерно в 6-та серия, в 9-та серия. Постепенно научавахме това. Но пък като се видяхме всичките на първия снимачен ден, специално аз разбрах, че ще стане добър продукт. Като видях Киро и вече бях взел, че нещо няма да знам. Не, аз не мога да спомням какви са ми първите спомени от това. Екипността е много важна в един такъв продукт. Да, видя ми се много интересно и ми се искаше да... Ама аз всъщност ходих на кастинги, ходих на проби много преди да знам дали ще получа ролята или няма да я получа, така че първите ми впечатления бяха, че това ще се случи нещо интересно и е хубаво, ако съм част от него. Добре, един въпрос от сцената към големия близнак. Липсва ли ти малкият близнак? Не. Личи си. Категорично. Личи си. Не ми липсва. Те не са и брати, освен това. Разкажете някоя забавна случка, която се е случила по време на снимачния процес. Нещо свързано с куката, сигурно. Защо никой не може да се сеща такива неща? Защото няма нищо забавно, докато се снима. То просто забавно е да заснемеш 8 минути за един ден. Това е. Даже не е много забавно. В контекст една колежка моля да вземе въпрос. Слушам. Ще ти смаже колко пъти сте го пробвали? Или се получи на първия път? Не, на първия път, но историята с това ще те смажа, което аз не знам защо. Аз историята, мисля, че горе-долу съм запозната с историята. Каква е историята според теб? Ами, че от някой колега сте го чули? Да, аз това не знаех и аз после го чух на сцената, нали си казвам, боя съм го взел от... Ами тук няма нищо особено там, то просто е на каданс минава и... Аз дори не мога да си обясня какво толкова им харесва на хората, това ще те смажа. И те ме карат дори, както се вие с някой казват, моите си кажи го, а пък аз ако го кажа, нали, то някакси ще се развали. Какво да кажа, ще те смажа, не знам. Странна работа. Понякога хората си имат някакви неща, които им харесват и аз... Слава Богу, нали, по-добре отколкото да не им харесва, да им се повръща. Забавните моменти, когато измисляме точно тези неща, които са подадени от сценаристите, но примерно ние ги преработваме с смешки си които след което стават... Ама ще те смажа, не си го спомням да беше нещо. Не, бях сигурен, че това така леко ще го продължа. Примерно, забавен момент беше, че Захари не знаеше, че аз ще му кажа той като ми казва, примерно, за тези прословути наденички, дай ги на конете, той не знае, че аз ще му кажа, ма те не ядат месо. И защото направихме 2 дубла заради, не знам заради кой направихме 2 дубла, и той не можеше да измисли какво да ми отговори за тези там 2-3 минути. И така си остана. И си остана твоята глупост, а тя не е много смешна, освен това. По принцип, да. Има някъде. То много не става много смешно. Не става с конете.
Добре, и тъй като наближихме, някакво пожелание към студентите на медицинския университет. Да играят играта до край. И да ползват презервативи и да станат много добри лекари. Да, Като ползват дай Боже. презервативи. Дай Боже. Благодаря.